И то, аз за това, нали, когато казвам, че работата вреди психически и физически, аз наистина го мисля това нещо. И младите наистина го осъзнават, че не би трябвало да работим. И аз заради това имам любов и симпатия към по-младите, защото виждам, че на тях им е трудно. Ние сме родени в строй на робство и малко сме едни, какво да ви кажа, научили са ни да бъдем роби. А младите са in between. Те сега влизат в една друга реалност и нямат достатъчно вярно изнервяме това. Ами така е. И нямат достатъчно нито практика, нали, нито опит в живота, нито и то има едно такова, като те са между двата строя. И на душевно ниво, на духовно, душевно ли, как се казва? Soul level, се казва на английски. Душата им знае, че това не трябва да го правят, а съвсем друга им е функцията тук. Обаче системата все още се чисти и все още трябва да се работи, за да мога да живееш, нали се сещаш? Иначе какво правим? И аз все още съм в матрицата и все още ходя на работа, но за тях е много по-лесно да се програмират за новия начин на живота, отколкото за нас. На мен сега аз трябва да изхвърлям стари работи от главата си, дето няма да ми трябва след 10 години, а при тях е като един чист лист